Добро утро, скъпи приятели! Здравейте! Отдавна не съм се включвала. Ето днес едно бързо видео. Имах наистина големи промени в последните дни и седмици. Както знаете, местих се от Варна в магичното градче Рудозем. Това, разбира се, как да кажа, е свързано за мен с изключително много емоции, много трансформации. Между другото, човек преди да преживее нещо, никога не може да предвиди какво точно ще изпита. За мен преди това не беше нещо особено. Просто взимам си куфара в момента, който ми трябва, и се местя тук на въпросното място. Но то, знаете ли, не е толкова просто. Изключително много непознати за мен емоции, така странни чувства, усещане за нещо друго, някаква трансформация. Дори на моменти имах няколко дни така силно главоболие, което аз, разбира се, вече аз си ги познавам организма, обяснявам си ги, знам ги тези неща. Това е вследствие на цялата тази огромна промяна и много пъти съм ви казвала, че нашият мозък е така устроен, че да се търси познатото. Дори това новото, което в момента е по-доброто, по-перспективното, по-приятното, по-напредничевото от всяка гледна точка, дори то не е така привлекателно за нашия мозък, защото той се търси познатото. Колкото и не говоря за конкретния случай в момента за мен, но дори едни събития в живота на човека да са били много травмиращи. Примерно той да е преживял някакви негативни ситуации, много трудни моменти. Нашият мозък винаги ще ви тегли към това старото, защото то му е познато. И пак много пъти съм ви казвала, на нашия мозък задачата му не е да ни прави щастливи, богати, успешни, а да ни запази живи. А за него, за нашият мозък, познатото, там е сигурното. Там е познатото, там е устойчивото. За него това новото, това, че е по-хубаво, това за него нищо не означава. Означава, че просто е непознато, не е сигурно. Тоест, познатото, сигурността, той ни тегли натам, отколкото новото и непознатото, колкото и да е по-хубавото, така условно казано, нали, от стария вариант. Така че, ето, колкото и да съм ги учила и да ги знам тези неща, отново ги преживях, отново, нали, минават, за да може човек просто да разшири мирогледа си, да още повече да познае себе си и по този начин да може още по-добре да помага и на останалите хора. Искам набързо да ви изтегля няколко карти. Ето днес с новата енергия, с новото място. Разбира се, жилището, което в момента подготвям, все още не е готово и не съм точно в този прекрасен дом, в който, нали, бих искала да бъда, но и достатъчно е, че съм в Родопите и че съм в това магично и прекрасно място, от което в момента ви говоря. Така че набързо да започнем с картите, скъпи приятели. Изтеглям първата карта. Знаци, синхроничност. Знаете, че винаги всичко, нищо не е случайно и винаги картите, които изтеглям, резонират с темата и с нещата, за които си говорим с вас. Ето я. Знаци и синхроничност. Вижте колко е хубава картата, разгледайте я. Вижте колко красив ключ и светлина държи тази мистична дама. Така, синхроничностите не са съвпадение. Те са доказателство за твоята връзка с Вселената. Ето, скъпи приятели, точно това, за което ви говоря преди малко. Винаги трябва да наблюдаваме знаците. Казвала съм ви го и друг път. Знаците са много важни за нас, защото колкото повече успяваме да четем знаците, толкова повече те ще ни помагат. Ние ще се развиваме и ще можем
да правим нашия живот по-добър, по-успешен и по-осъзнат, естествено. Така че ето втората карта ви тегля в момента. Здравословна реалност. Виждате ли? Вижте колко е красива и тя. Здравословна реалност. Така, живей така, сякаш вече си здрав. И тялото ще последва вибрацията. Разбира се, скъпи приятели, знаете, че за да искаме да постигнем някое желание, ние трябва да усещаме все едно, че вече то е станало. Тоест, не само да го мислим като мисъл, а и да го усещаме, защото е доказано, че това, което са нашите чувства и вибрациите от сърцето, са 7 пъти по-силни от нашите мисли. Тоест, синхроничността между мисъл, чувства и думи и действия просто е уникална. Знаете, че тогава се получава една синхроничност, която наистина дава огромен тласък, защото ако е само мисъл, тя не е достатъчна. Много хора дори са ме питали, добре, аз пиша желания, пиша благодарности, но всъщност нищо не се получава. Ами да, скъпи приятели, няма как да се получи, защото когато вие мислите нещо, но в същото време отвътре изпитвате някакво съмнение, изпитвате съпротива, изпитвате така една несигурност, вие все едно давате разнородни сигнали, объркващи сигнали на Вселената. И все едно натискате газ и спирачка. И когато натискате газ и спирачка, съответно автомобилът няма да тръгне на никъде. И за това не се получава. Затова трябва предварително да си го представите това, което го искате, че да го помислите, че все едно е станало, и второ, да изпитате чувствата, които вече бихте изпитали, когато това нещо се сбъдне. Така че това е изключително, изключително важно, скъпи приятели. И третата карта. Така, там където е вниманието, там е и бъдещето ти. Изключително, изключително важна сентенция. Изключително важна. То не е просто сентенция, то е абсолютна истина и доказано от физиката. Всъщност всичко това, за което ви говоря, не са някакви фантасмагории, това са абсолютна невронаука, физика и химия дори. Така че всичко това е абсолютно на базата на научни изследвания. Там, където е вниманието, там е и бъдещето. Не знаете ли колко хора не могат да го осъзнаят? Казвала съм им, че когато избереш на къде да насочиш фокуса на вниманието си, това нещо започва да се усилва. Ако е негативно и вие започвате да мислите, сега колко лоши неща ще ми се случат, например, колко негативни ситуации ще се осъществят. Ами да, те наистина ще се осъществят, защото когато насочим фокуса на внимание към някаква ситуация и към нещо, което ни завладява, точно тогава всъщност това нещо се усилва. Когато насочим вниманието ни към нещо позитивно, точно това позитивното ще се увеличи и ще се умножи, защото Вселената ни връща не същото, което сме транслирали към нея, а умножено по 10 или по 100. И мисля, че аз съм ви го казвала много пъти, скъпи приятели. И така, доскоро, надявам се, че по-често ще започна да се включвам от новото място. Желая ви един невероятен, позитивен и насочващ към хубави неща вашето внимание. Фокусът на внимание. Приятен ден ви желая!